Васил Левски е български революционер и национален герой, роден на 18 юли 1837 г. в Карлово. Истинското му име е Васил Иванов Кунчев. Още като дете проявява остър ум и силен характер. През 1858 г. става монах под името Игнатий, но скоро осъзнава, че свободата на България не може да бъде постигната чрез духовен живот. Напуска манастира и се включва в първата българска легия в Белград, където получава военно обучение. Скоро Левски разбира, че въоръжените чети не са достатъчни за освобождението на България. Вместо това, той създава революционни комитети в цялата страна, тайна мрежа, която подготвя народа за въстание. Той вярва в свободата, равенството и самостоятелността на българите. През 1872 година след предателство е заловен от османските власти. Въпреки жестоките разпити, Левски не издава нито един от своите съратници. Осъден е на смърт и на 18 февруари 1873 година е обесен край София. Неговите думи: "Ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само себе си", продължават да вдъхновяват поколения българи. Ако това видео ти е харесало, абонирай се за канала и сподели, за да запазим паметта за нашите герои жива.